Това утро с Посветил нас в 7 сутринта. 3519 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 7934 PCR теста. Това означава, че 44% от направените тестове са се оказали положителни. Общо 5353 пациенти остават в болница, от които 288 в интензивни отделения. От началото на епидемията 101770 са били заразени, но над 30 000 души са се излекували. 942 за последното денонощие. Голям е броят на загубилите битката с болестта. 152 души са починали през последното денонощие. Това сочат данните на единния информационен портал. Най-много са новозаразените в София 1163, следва Пловдив с 311 и Благоевград с 224 нови случая. В Министерството на образованието на среща с директори и експерти трябва да бъде избран вариантът, по който ще се редуват учениците, за да учат присъствено и дистанционно. От Образователното министерство изпратиха до училищата три примерни графика за периода до 23 декември. Идеята е да не остава твърде дълго обучението в електронна среда. Графиците предвиждат от 40 до 50% от уроците от 5 до 12 клас да преминат онлайн, а останалите присъствено. Всички екипи на училището. В Европа белгийското правителство планира ваксините срещу коронавируса да бъдат безплатни за населението. Ваксинирането обаче няма да бъде задължително, но около 70% от белгийците ще имат възможност при желание да го направят безплатно. В Австрия от днес до 6 декември са в сила новите по-строги ограничения срещу заразата. Забранено е движението на хора по улиците без основателна причина. Няма да работят училищата, магазините и заведенията. Също днес в Сърбия се ограничава работата на магазините и заведенията. Те ще трябва да затварят в 21 часа. Очаква се България днес официално да представи в Брюксел решението си за блокиране на началото на преговори за присъединяване към Европейския съюз с Република Северна Македония. Това ще стане на видеоконферентна среща на министрите на европейските въпроси на страните от Европейския съюз. Министрите трябваше да одобрят преговорната рамка и да насрочат дати за междуправителствените конференции с двете балкански страни. Висши дипломати от Брюксел изразиха вчера надежда спорът между България и Северна Македония да бъде разрешен и преговорите с Скопие и Тирана да започнат до края на годината. От Европейската комисия също заявиха, че работят с София и Скопие за намиране на компромис. Министрите започват днес и серия от дебати, посветени на върховенството на закона във всички държави членки. Днес ще бъде разгледана ситуацията в 5 държави, избрани по азбучен ред, сред които е и България. Джо Байден предупреди, че отказът на Доналд Тръмп и администрацията му да започнат процес по преход във властта създава риск от скок на смъртните случаи от COVID-19. Избраният за президент на Съединените американски щати подчерта, че неговият екип има нужда от време, за да изготви план за предоставяне на ваксини срещу вируса на населението. А ако екипа на Тръмп продължава да не признава победата на демократа, Байден ще може да започне работа едва в края на месец януари, когато ще встъпи в длъжност. Забавянето от повече от месец може да коства стотици животи, казва още избраният за президент. Междувременно съветникът на Тръмп по националната сигурност Робърт О'Брайен призна победата на Байден и обеща професионален преход към администрацията на новия президент. С 155 км в час ураганът от четвърта степен Йота удари Никарагуа. Стихията вече премина през Колумбия, където остави хиляди хора без домове. Йота идва с проливни дъждове и причинява свлачища и наводнения. Прекъснати са транспортни връзки, на места е спряно и електричеството. Йота беше първият ураган от пета степен за този сезон, но отслабна, макар и малко, преди да достигне до сушата. Очаква се утре да засегне още държави в Централна Америка, включително Мексико. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.